Кога може да се определи пола на бебето? Пола на бебето с ултразвук може да бъде установен най-рано 16-та гестационна седмица, но по-често това става около 20-та. По време на прегледа, описан по-горе, може да ви попитат дали искате да научите пола на бебето. Въпрос на личен избор е дали искате да знаете пола. Решението може да бъде взето само от вас и партньора ви. Някои смятат, че полът на детето следва да остане изненада до края. Други искат да го научат възможно най-рано по практически причини.